Здравейте банда, аз съм Божидар и в това видео ще разберем как да отваряме и затваряме сделки в Binance или иначе казвам как да търгуваме. Binance е водещата световна борса за крипто и в три бързи стъпки ще бъдем готови да търгуваме. Първо, въведение в интерфейса. Влезте в приложението на Binance, цъкнете върху Trade, за да отидете в страницата на Spot търговия. Отляво е секцията с ордер. Продажната цена е отгоре в червено, офертите са отдолу в зелено. Този раздел показва пазарния списък, съдържащ поддържаните двойки за търговия на всеки един пазар. Тук можете да видите диаграма на свещи на пазара в реално време и технически индикатори на двойката за търговия, поддържани двойки за търговия на криптовалутата и криптосекция за покупка. Спот означава размяна на една крипто за друга. Ограничена цена е вид поръчка, която ви позволява да купувате или продавате крипто за определена цена. Пазарната цена ви позволява да купувате или да продавате крипто за пазарната цена в реално време. Потребителите могат също да използват разширени функции като Stop Limit или OCO, за да правят ордери. Тук можете да видите отворените си ордери, историята на поръчките и историята на сделките. Преди да можете да започнете да търгувате на място, трябва да имате крипто във вашата спот сметка. Можете да закупите крипто по различни методи или да депозирате крипто във вашата спот сметка. Купете крипто. Можете да използвате лимитирани поръчки за купуване на един биткоин. Поставете 10 000 USDT за цената и изберете 100% за количеството. След като пазарната цена на BTC достигне 10 000 долара, лимитната поръчка ще бъде изпълнена и вече ще имате един биткоин в вашия спот портфейл. Ако цената на биткоин не достигне 10 000 долара или вече не искате да чакате поръчката, можете да щракнете върху отмяна, за да отмените вашата поръчка. Продавайте крипто. Ако искате да продадете BTC на пазарна цена, може да използвате пазарна поръчка. Въведете продажното количество, за да завършите транзакцията незабавно. Ще намерите 13 000 долара във вашия спот портфейл. Вече сте готови да започнете да търгувате на място. Това беше от мен и ви благодаря за вниманието.